Варна има забележително архитектурно наследство. Красивите сгради изграждат неповторима атмосфера, носят отпечатъка на множество доказали се архитекти и правят града уникален със своите отличителни черти. Едно от най-емблематичните места в града са морските бани, като на 7 май 1925 година е бил положен основният камък, а на 12 юли 1926 година било официалното им откриване. Заемали са 2000 квадратни метра и били във формата на буквата Ш на два етажа с около 1000 кабини. В централния корпус имало 66 вани за топла вода и басейн. В наши дни стените вече не се използват за съблекални, а в тях са разположени заведения и ресторанти, които са на няколко метра от морето. Планира се скоро да се изгради и термален балнеологичен център с спа, таласотерапия и калолечение. Внушителният централен вход на морската градина е бил построен през 1939 година. До тогава този район е бил извън самия град и е представлявал най-обикновено голо поле. В началото входът е представлявал зеленчукова градина, а визията в внушителните колони, с която го свързваме и днес, е създадена от тогавашния главен архитект Георги Попов. Морската градина върви ръка за ръка с името на Антон Новак, тъй като той е изградил целият проект за нея и е засадил първите редки растения, с които в наши дни се откроява. Съвсем наблизо се намира площад Екзарх Йосиф, наричан още Шишковата градинка, заради приноса на известния варненски лекар доктор Данаил Шишков. В исторически план той събира границите на арменска, гагаузка и гръцка махала. Архитектурата е от 20-те и 50-те години на миналия век, площадът е оформен в перфектен кръг по идея на инженер Павел Каракулаков и като продължение на морската градина е залесен от Антон Новак с редкия дървесен вид рушков. От чешмите тече минерална вода. Сградите около площада се отличават с оригинална, необарокова и арт-деко архитектура. В близост до площада се намира домът на архитекта. Това е една от малкото запазени къщи от времето на османското владичество, отразяваща типичен възрожденски стил. Построена е през 1850 година и се състои от приземен каменен етаж и два дървени етажа над него. Централната фасада е триделна, а средната част е изнесена напред като ос с последен етаж еркер, носена от 4 дървени колони, стъпили върху дървена балюстрада. Градинското пространство пред сградата е изградено от архитект Камен Горанов през 1972 година и е поставен паметник на Никола Вапцаров. Гранд хотел Мусала е първият небостъргач във Варна, изграден през 1927 година по подобие на нью-йоркската постройка Flatiron Building от архитект Дабко Дабков. Той е представителен за направлението арт-деко архитектура. Заобленият остър ъгъл сочи площад Независимост, а първият етаж е предназначен за търговска част. Над него има три еднотипни етажа, а в подпрозоричните и междупрозоричните полета има стилизирана декорация. Сградата има балкони, изтеглени навътре като ниши, а от четвъртия етаж нагоре постройката е изтеглена навътре към центъра си. Оформен е дълъг балкон по дължината на цялата сграда и вместо балюстрада са използвани тухли, оформящи малки празни квадрати. Етажът завършва с корниз, носен от конзоли. Над атиката е добавен още един етаж. На ъгъла зданието завършва с шпил. Този небостъргач е бил изключително внушителен със своите размери за онези времена. Гранд хотел Мусала и площад Независимост са свързани от улица Преслав, която през 19 и 20 век е била главният път на град Варна. Тя носи духът на старата европейска архитектура и поради важното си местоположение първо е покрита с калдъръм. От двете и страни има изградени каменни постройки в различни архитектурни стилове, като необарок и класицизъм, сецесион, модехар, арт-деко и неоготика. В края на улица Преслав се намира историческото сърце на града – площад Независимост.
още преди освобождението е бил обособен като център, носещ името Мусала. Наоколо има множество сгради, които представляват архитектурното развитие на Варна с образци от предосвобожденската османска архитектура, след освобожденската европейска архитектура, отразена в частните постройки, издържани в духа на класицизма и барока, и строителство в социалистическия период. Градските фонтани са изградени на по-късен етап през 1960 година и са открити части от римска крепостна стена. В периода 1912-1932 година на площад Независимост е изграден драматичен театър Стоян Бачваров. Сградата носи духа на френския барок, има богата пластична украса и обемно раздвижени форми. Фасадата към площада е решена като заоблен ъгъл с три парадни входа, водещи до голямо фоайе, над което на втория етаж е изграден огромен бален салон. Богатата скулптурна пластика е въплатена и в екстериорен, и в интериорен план. В сградата е открита първата въртяща се сцена в България по проект на архитект Богданов. Театърът носи името на първия директор Стоян Бачваров. Срещу него се намира Държавният архив. Той е едно от малкото останали образци на каменното строителство, реализирано преди освобождението. Каменното здание е двуетажно, като са използвани пестеливи изразни средства. В стилово отношение то се отнася към неоренесансовия стил. Централната фасада е симетрична с широк вход с колонада и ризалит, който е увенчан с масивен триъгълен фронтон, където е разположена пластична украса, представляваща българския герб. В наши дни в Държавния архив се пазят 240 000 архивни единици. Точно срещу него, разделени от улица Преслав, се намира градския часовник. Заедно с зала Съединение са построени през 1889 година. Часовниковата кула, изградена по проект на Сава Димитриевич, е 24 метра и се извисява с купол, отворен от всичките си страни, увенчан с многоъгълна камбанария, която завършва с висок шпил. През 1890 година е открита градската зала, проектирана от арменски архитект Кюрегян. От архитектурна гледна точка е интересна източната фасада, изградена в духа на италианския ренесанс, съдържаща разнообразни елементи от арменската архитектура. Години по-късно залата става филиал на драматичния театър. Сградата на юнашкия салон се намира близо до градския часовник. Тя има уникални дървени орнаменти и колони. Построена е през 1910 година и е сертифицирана като паметник на културата и архитектурата. Вътре има спортна зала за тренировъчни цели и търговски помещения, които се дават под наем. Юнашки салон е бил първото спортно съоръжение в град Варна, изградено по проект на архитект Манол Йорданов Статилов, с дарения от варненци, частично финансиране от общината и с участието на няколко спортни организации. При изграждането върху фасадата са изписани посланията смелост, стройност, солидарност, здраве, труд и постоянство. И все още са запазени. Конструкцията на сградата е масивна, монолитна, с носещи тухлени стени и колони, пруски свод по пода на първия етаж и дървен градоред по пода и тавана на втория етаж. Покривната конструкция е дървена скелетна с уникални конструктивни елементи – шпренгелни системи. Варненския офицерски клуб е изграден през 1897 година по подобие на вече изградени сходни сгради из Западна и Централна Европа. Ситуирана на ъгъл, сградата има две фасади, богато украсени с класически детайли – пиластри, колони, капители, фронтони и завършва с мансарден етаж и луковиден купол. Първият етаж е бил запазен за търговски помещения. Периода между 1899 и 1944 година са се провеждали балове, сватбени тържества и други обществени прояви. От 1992 година наименованието се променя на Военноморски клуб.
Аспаруховият мост е част от магистрала и свързва кварталите Аспарухово и Галата с централната част на Варна. Това е мостът с най-голям отвор в България – 160 метра. Впечатляващата му дължина от 2050 метра го прави най-дългият в страната и един от най-големите на целия Балкански полуостров. Той значително е улеснил транспортът към и от Бургас и от 1976 година насам остава важен път, водещ към сърцето на архитектурната столица на България – град Варна.